ли ви? Връзват ли ви? Как? Да, да. Връзват ви? Да. На гръцки по-добре ли е в Гърция? Как е? Повече пари ли? Повече ли? Къде са други? Връзват ли? Кадрите, които виждате, са доказателство какво всъщност правят тези хора в този хотел. Много карти, бе. Колко измами направихте? Ама нищо не сме направили. Ще се поправиш, ще работи в чужбина, повече няма да му видиш тук. Със сигурност. Си изкарвате ли парите по друг начин? Да. Кога? Ми сега? Не търсят друг начин. Доказаха го през годините. Акциите на полицията и прокуратурата не ги спряха. Хората, които виждате, са от Ветово, меката на телефонните измамници. За да те питам толкова много работи, значи знам с кой си дошъл, как си дошъл и кога си дошъл. Така, добре, ама аз нямам нищо на представа. Дойдоха така. Как и защо стигнахме до Букурещ? Наше поставено лице стана мулена група, която в последствие разбрахме, че е от Ветово. Айде само тук да се уточним с колегите, да кажа, че съм попаднал на точния човек. Разбираме, че сме попаднали на оборотна група, която работи само с големи суми. За такива суми искам да знаеш предварително, примерно за 1000-2000, просто няма, не се занимава. Ние сме тук 4 човека, отделно всяка една група от нас си има човек, да речем, в прокуратура, полиция и търсвате. Много знаят нищо грам. Имаше една там 2000 лета, но съществуват. Хванах една друга, ама тя пък не е от банката. Имаше добри пари, имаше от 17-18 хиляди, ама от банката. Пък те, като ти пуснем да отидат от банка, те банките ни казват цялата схема и те не са. Заради тези условности, нашите работодатели сменят града. Сумата е много добра, давай тръгвай към Ботевград. Тръгваме. Преди това за нашето пътуване и всичките ни действия са уведомени Главна дирекция Национална полиция и Главна прокуратура. Вземаш си маската и шапката задължително. За щастие, куриерът в случая е човекът от екипа ни и парите са спасени, а измамата успешно предотвратена. Въобще една седмица не мога да дойда на себе си. Вие баби нямате ли дядовци? Имаме. И? И какво? Как се почувстваш на мястото? Ще съм сгневен сигурно. Ще се разгневя сигурно, не знам. Да преживее възрастен човек такава трагедия.